И ето ни отново след проблемите с интернета. Уху! Съжаление, освен че ние имаме проблеми с интернета, и Twitch имат проблеми, и там вече става нещо страшно. Да, купона е на лице. Да, купона е на лице. Вършто е, че кучето ще стиво. Доги авката ви е при нас. Virtual.bg срещу Кът-Сити. Играят в момента. 3-1 резултат за Virtual.bg. Това е матч от третия кръг. И в момента виждам, че Кът-Сити ще се обзема това рунка и става 3-2. Нашето куче създава... Да, кучето ми се, освен че интернета трова днес, и кучето трова. Да, в офиса не е скучно. Ето го последния от Virtual.bg е Бубалаз. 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 Сега ме ще пази оръжие. И резултатът става 3-2 за Virtual.bg. Да, не имам повече проблеми с интернет. Всички от отбора на къде си запазиха оръжията, включително имат и 2 АВП-та в арсенала си. А сега в момента вече беги ще направят едно еко, като само Бубалаз остана с оръжието, което запази. Виждате сплит от страна на отбора на къци. Навсякъде има един на Б, един на Хикс и към постъпът към А-бомба. Но контрол с 2 фрага, влизат му в гръб. Успя да убия още един, 3 фрага за ново контрол. С неговото АВП. С неговото АВП накрая го убиха. Бомбата вече е плантирана на А. 4 на 2, не дам са, Бубалаз и Рамзес. Петров е. Петров, ЕВГ-ЕЛД. Направихме невероятна реклама на някой. Рамзес пропусна с неговото АВП. Питон Бомбис и бе отстранен от Шуваз. Кашоните. И последният жив от страната на е отново Бубалаз, който още пази своето оръжие. И по всичко личи, че ще го запази, тъй като няма никой близко до него. Три на три става резултата. Вече изравниха резултата, да. Върчал БГ. Къде си тим отново с 2 АВП-та? Да, 2 АВП-та. Купуват си оръжия. Върчал БГ. Много контрол отново е на Хикс своята АВП, където мина и рънт успява убие 3-ма. Но този път няма никой от Върчал БГ там. Значи виждате как отбора на Кът-Стим има един човек на Б, един на Хикс и 3-ма, които са на постъпите на А, като бомбата на А в момента, тъй като явно там са избрали играчите да играят. Тук много контрол. Рамзе с 2 фрага и спря всичко. Ето и Бобинко също убива много контрол и ето как рунда отива. В полза на Virtual.bg към момента. Рамза с трети фраг. Шуаз е сам. Шуаз стана сам, да. На Хикс. Да ще успе да вземе един фраг. Видя човека на Хикс, който пък той въобще не се обърна към него, не знаеш, че е там. Отстрани Бубалаз. Да. Знам дали сега ще реши да запази него от АВП. 31 секунди остава. Ух, мисна. Два пъти не успя да оцели. Ще пази своето АВП, няма по-друго да направи в тази ситуация. Скоро ще чака някой евентуално се появи, за да мога да го вземе със себе си. Чуче, нарешава. Или по-скоро няма да пази. Не успя да разбира какво беше, какво му беше идеята на Шуаз в този момент. Не, идеята му беше, разбира се, че да не остане, да не изгуби рунд по време. Просто аз съм вече изцеден. Не. Положението е много не. От 4 на 3 за Virtual.bg. Явно отиват към Б-бомба този път.
По-скоро спрях се. Точно не са решили къде точно. Но бомбата е пред Б. Окачиха го бобалас тук. На котки да видим. Съни бой. Метна запалителна граната. Това е флашка. Бомбата се изтегля. Може да. Би... дългия път тръгват към А. Да, точно това правят. Но дали ще има достатъчно време? Вече, ще има време, но останаха 3 срещу 5. Ще е по-сложно да се върна този рунд. Много контрол в момента с АВП. Показва през апартаменти към Allocation. Няма, има две гранати, не знам какво ще да ги използва. Уби един през това, но под него да, е Петров, Рамзес. Под него. Рамзес Петров, така да е. Да. Бинко мисля Лионекс. Бобинко Лионекс. Да, една ситуация. Лионекс го уби. Едно в едно. Едно в едно. И нямаше време да сложат бомбата. И Virtual BG печелят. 5-3 за тях вече. Пазар са и двете отбора. Отборът на Къти се ориентират към... Не отказа са. Ориентират се към А бомба. Равен са с един фраг. Обиши Лас, който беше от тунел. Къстия го взема. Къстия върна фрага през апартаменти. Не успя да го види на време той. Бобинко. Успя да бие много контрол тук. Още един. Мисля този път. 3-2 като играчът от отбора на Къти са на общо 15 кръв. Това е достатъчно кръв за тия момчета. Да вземат рунда. Е, никога не трябва твърде реално да се отписва някой двор. Да, да. Искаха да обиколя цялата карта. Явно, че ще ги пазят и оръжия. Не искат да умират, а и на 5-10 няма какво да направят много. Шести рунд за Virtual BG. Да, 6-3 вече. Купих се едно 590 и един Tech-9. Да видим, ще ръшват Б-бомба. Съни бой ще ги посрещне тук след неизлизането от смока, но не успял би е никой Лионекс с хедшот. И влизат на Б-бомба вече. Вече те бързо се предвиждат към Б. Да, вече в момента трябва да плант малко. Готичен фронт, който купиха семи-бай. Успяха отбора на Къци да го спечелят. Тъй като едва ли Рамзес, който е твърде далеч, ще успее да направи нещо. Той въпреки това ще се опита. Да, ще се опита. Видяха го тук. Вече става невъзможно. Всички го знаят къде е. Успява да е доста демидж. На шуаси на Лионекс. Но да, ти ще да си запази оръжието. Ме
Бягай така. 6 на 5. Обжето, вървят рунда за рунд двата отбора. 6 на 4. Вървят рунда за рунд двата отбора. И този загубен рунд страна на Virtual BG сега им пречи да си купят. Ще са еко отбора на Virtual, с изключение на Рамзес, който си запази оръжието от миналия. Взели са позиция на А-бомба 3-ма от Virtual BG с своят пистолетия. Все още не са сигурни къде ще отидат кът с тим. Чакат някакво убийство на здраве. Мерси. Чакат някъде да направят убийство, за да решат къде тръгнат. Бомбингът тук се стреля с ноу контрол. Изненада го, но не успява да го убие. Не успява да му вземе много демидж, вече го знаят къде е. Знаят къде е, но Лионък с явно лоша комуникация със своя съотборник. Не му каза къде е, вече... Измениха си по две убийства. Да, 3 на 3 е. 2 на 2. Рамзес убива. Тук Джером не успя да изненада. Оу. Остава само срещу Рамзес. Едно е едно, бомбата все още не е плантирана. Така че всичко е възможно. Размих по един флаш. И ол приключва този рунд. С хедшот. Да, хедшот. И плантира бомбата. И плантира да бомбата. Да. Да има. Да ги заболи още повече. 6 на 5. 6 на 5. Къти се борят за изравняване в резултата. Хвърля този смок, който отива към Хикс да флашне. Жерон се стреля с ноу контрол, който влезе в смока. Излиза от смока. Изключително самонадеян от страна на ноу контрол. Чакаше да не бъде забелязан или не знам. По-точно целеше това. Иначе бързината вече рунда е 2 на 5 в полза на Virtual BG и всичко изглежда, че... Ще трябва да пресмокна, но там нямаше никой. Нашла са 5 тук в апартаменти. Бомбата е паднала вече на А. Виждате как целият отбор на Virtual BG е около бомбата. Казва Видян. И убито Жером. Убива... Може би трябваше да си запази АВП-то в крайна сметка. Кастиел. Тъй като финансовото преимущество не е на тяхна страна. Да. Кастиел тук чака, може би... Точно невероятен тайминг от страна Бобинко, точно когато се обърна Кастиел, той влезе. 7 на 5 завършил БГ. Няко че... Като Steam ще трябва да направят един еко рунд. Но ОО има достатъчно пари пък да си купи всички гранати и калашник. Пак няма да промени по никакъв начин парите за следващия рунд за него, тъй като имаше доста. Бягат към Б-бомба, но там има смок, които се спряха първоначално. Това решиха да минават. Съни бой тука. С първи фраг. Втори фраг? Не, този път Бобинко беше и Съни вече втори фраг. 8 на 5. Не, те са подценили това, че в крайна сметка картата е City Side. Да, да, точно така. Виждаме още един еко рунд от страна на Cuts Team. Така, че се... Не, този път към Fix ще стиват. Само ООО с 590. Бобинко не успя да убие никой. Път пропуска. Нямаш късмет, Бобинко, която се показва.
3 в 4 се взе от двора. Да, 3 в 4, като играч на VirtualBG са на 32 на 10 и на 14 вече. Да, ето вече са. Но пък Бабалас би един. 2 в 4, като бомбата на Хикс. Виж, виж, виж. Успяха тук 9 на 5, но въпреки това взеха цели 3-ма, цели 2-ма и бяха на ръба да вземат още няколко. Но това е последния рунд вече от първия след този, хаос. След този рунд и при смяната на страните ще видим дали това ще даде буст за къците им. Отиват всички към А-бомба. Да сега. Но, о, бяга в смолка е вътре. Рамда си има тук прекрасна позиция. Да изненада някой. Два фрага за Рамзес, никой не поглежда на там. Мисля, това е лоша комуникация от страна на Къци Тим. Рамзес не успя да устрани последната си жертва. И Къстила сега срещу двама, като бомбата е дълбоко паднала в това. Къстила, дали ще успее да вземе нямко с... Той трябва да вземе рунда като цяло. Не дали ще успее. Няма да му е лесно никак. Сега не бъде много добре знае това къде се намира и че с АВП. Именно за това се отдръпва назад. Да, няма смисъл да набива. Ето го и Джером. Това позиция е заел. А случаите имат преимущество, защото Къстил трябва точно, да се ходи. Да. Пък и бомбата е долу. Да. Та... Така че доста силна задача за Къстил. Джером го отстрани. Това се случи. 10 на 5. Вече ОБГ взеха 10 рунда като CT, но сега ще има по-трудната задача като терористи на Мираж. Нещо. Да, сега започва. Важен първи рунд, като всеки пистол рунд. Трябва кът с тим да го спечелят, за да върнат един рунд. Като стима го взема този рунд, има така доста по-голям шанс да се върнат в играта. Съни бой убиваш Лас. Ето сега ще излязат на А. Тогато своите гранати, Бобин хвърля смок. И се показва към А. И няма абсолютно никой, тъй като Шлас фейкна отбора на Б и целият отбор беше ротейтнал към Б. Без проблеми плантираха бомбата, хвърляха си смоковете. И сега трябва да чакат. Къстила е на 4. Другите трима са на нормален хелт. Да видим. Къстила умря току-що. Тъй отборът на Къци много опасно реагира. Пък и... При само видя един човек... Да, подведоха се да направя цялата ротация на целия отбор към Б. Но това е косваше този рунд. В момента така изглежда. Да, Ленок с тебе сам, но е малко кръв. Малко кръв е, бомбата избухна. Просто ето грешка от страна на Къц Тим, които се подведаха от ръша на Б бомба от един човек и всички отидаха там и оставиха А бомба абсолютно незащитена. Незащитена и плантаха бомбата. Вече ОБГ вече 11 на 5. И нещата за Къц Тим стават много, много сложни. Тъй като сега почти сигурно ще последят две екота. Ако не успее да изкарат някой доста трудни рунда. Това вижте вече ОБГ как играят, спокойно, бавно. Но контрол вече е свален от Къци Тим. Отново си избира тази бомба. Мятат правилните гранати, правилните смокове и си влизат без проблем. Цени бой с два фрага на локейшън на A. О, остава абсолютно сам. И той бе отстрелян от Bubbles и... 12 на 5. Поредния рунд за VirtualBG. 12 на 5, виждате, че... Къде с ним ще правят последното си еко.
преди да купят оръжия. И сега най-добрият резултат е, успея да убият няколко, защото да вземат и рунда. Да ги изненадат. Опо е демидж не успя да върне съответно. Виждате как щаяха бомбата в тяхна база и навсякъде се разпръснали, защото не искат някой да ги убие и точно този човек да е с бомбата. Играят спокойно. Шлас тук може би ще влезе в гръб на Балас. Трябва да го вижда вече, да. Не списам учетата. 3 на 3. 3 на 3 вече. Бомбата все още не е плантирана. Шлас има... Калашник. Деф едно, no control. Само no control, да. И то умря така 13 на 5. И ще върнем първия buy round от страна на Къци. Дали пък ще имаш щастливия buy round? Шо аз с АВП, който ще покажа на мид, предполагам. Сега ще нека да останем с него да видим. На него нещастие няма никой на мид. Никой не ми дава от там, да. Но контрол е първият повален от отбора на Къци. Като... Кастия тук вижда, че няма никой решава да набие. Което ще даде информация на неговия отбор, че няма никой на Б бомба, което ще рече, че всички трябва да са към А. Кастил стрини Джером. Да. Като остана 28 кръв. Бомбата все още седи в базата на Virtual BG. Никой не е взел. Да, но... Това значи, че няма ето Кастил влезе отново в гръб. На два пъти успява се... На две различни места влезе в гръб на своите противници. Равен се устрани Льонекс, защото Льонекс пет късно го видя. И Шлас стана сам с АВП на А бомба, но поне е направеното място поред мен. Или не точно... Равен скача нарочно, за да му отвлече вниманието, да. Докато Бобинко отива с бомбата на Б. Шлас така не може да го убие. В момента и тръгна и Рамзес да бяга към Б-бомба. В момента ще плотира Бобинко и стана ясно на Шлас, че бомбата е на друга. Да. Не е тук. Но пък си запази своето АВП май. Еми то няма вече за къде го пазя, защото би трябвало да се опита да вземе този рунд. Няма да е лесно. Особено с АВП. Няма да е лесно, но пък за сметка на това Рамзес не само на 9 кръв. Да, да. Но пък Бинко също са в 5, така че... Не успя, никой не се появи. Точно като се обърна с гръб, Бинко го уби. И 14 на 5 за Virtual BG. Може би всичко за Къците приключва. Че не са Къците. Риск печели, риск губи. Риск печели, риск губи, да. Ето картите на късмета не бяха на тяхна страна. Бяха на тяхна страна. Ето купиха който каквото има. Тъй като 14 на 5 задължително трябва да взема този рунд. Но и той не започва добре за тях. Но контрол беше отстранено с хедшот. Второ убийство за Virtual BG. Трето. Ранзе с хедшот тук на Шлас на голяма. Плашните рамси. Видя, къде беше хвърлена плашката, да. Леонак ще се веса. Да. Голяма и го стрелят от всякъде. Нямаш какво да направи. 15 на 5. И матч поинт. First buy. За Къци тим. Да, трябва да си купят всеки каквото има. Сто момчетата нямат много голям избор. Да, избраха да си купят АВП и скаут и три пистолета общо, дето останаха.
Два. А, не. Имате и ем. Да, имаме. Рунда на отчаянието и това ще е всеки следващ рунд. От тук до края. Тъй като е резултат 15 на 5. И отново не започва добре. Момът отива към Б, може би. Стила е Сава 5 точно там. Четири в четири. Леон си изравни резултата. Кастил с фраг на Хикс. Може би това ще е решаващия трун за къти. О, тук го пропусна Кастил. Ще време неговия съотборник. Горе също не успя да го убие. Четирима човека го стрелят. Най-накрая го убиха. Ол с хедшот. Ол с хедшот и Рамза с бомбата. Е само и последния жив играч на Къци Тим. На Virtual BG, извинете. Срещу 4-ма. Няма много какво да направи. И 15 на 6. Връщат се малко по малко. Имат твърде дълъг път до изравняването на резултата. На сметка на това Virtual BG имат всеки рунг от тук 9 поредни рунда да завършат матча. Трябва все един от тях да вземат. Но пък като сте могат да ги изненадат. С обръщачка. С някоя карта на късмет. Да, да. Мое средно. Мое или твое ляво? Да. Стегат мое средно най-добре ще. Са готови си да влязат на бомба А. Момчета на Virtual BG. Той са метнат всички смокови флашки. Имат чувственото преимущество, просто ако настъпят малко по-смело. Да, те просто се чакаха в момента, хвориха флашките с молкове и влизат в момента. Виж как тотално затвориха бомба А за контртерористите, нищо не виждат. Винаги се трябваше да смокна, но сте оцели някои от играчите на Virtual BG. Да, плаха без проблем, да, плантнаха. Трима на трима. Винаги с бъл страна е също. Двама на двама, като... Два, но Съни Бой е много близко и ги изненада според мен. Да, Съни Бой с два фрага и 16 на 6. За Virtual